подкрепата на Rovitex, част от MKM Group. Здравейте, уважаеми зрители, с първото издание на предаването «Спортът отблизо». Какво ще ви предложим в него? Ще имате възможност да видите интервюта с известни наши и чужди спортисти, с много деятели, които са ни радвали през годините. Ето и темите в първото предаване. Президентът на Славия Венцеслав Стефанов мислил ли е да се отегли от този пост, кога кризата в българския футбол ще отшуми? Нужна ли е промяна в националния отбор? Вицепрезидентът на Българската федерация по тенис Огнян Илиев говори за първите стъпки като спортист в Русе. Кои са най-големите му успехи и какво мисли за Григор Димитров? Треньорът на сините фей Георги Бошков за първия матч на отбора от турнира FIBA Eurocup срещу Истанбул Юниверсити. Каква е разликата между А и Б група? Отговорът на Веселин Великов, старши треньор на Дунав Русе. Кой успя да влезе в имението на звездата на Манчестър Юнайтед Уейн Руни? Президентът на Славия Венцислав Стефанов едва ли се нуждае от представяне. Винаги е търсен от журналистите, винаги има какво да каже. Така бе и сега. Ето вижте. Господин Стефанов, доволен ли сте от играта на Славия до момента? На моменти да. Но като цяло до момента не. В повечето случаи съм доволен, защото виждам нещо ново. Виждам повече битка, повече мъжество, повече бързина. Понякога има и спадове. Не, че това е необичайно във футбола, но просто на мен не ми се иска толкова често да ги виждам. Какво не ви прави щастлив, когато гледате мачовете на белите? Не, основно когато губиме. И най-вече когато играеме безидейно, слабо, без хъс, без може би е клише или прекалено често се употребява, обаче когато излезнеш с бялата фанелка, трябва да знаеш, че защитаваш един голям клуб. Мислил ли сте да се оттеглите? Да. Като президент на клуба? Да. И тогава какво ще се случи с Славия? А това мисли ли сте? Ще дойдат, моля. А това мисли ли сте, когато се оттеглите вие, какво се случва след това? В никакъв случай няма да остане без човек, който да обича Славия. При всички случаи никой от нас няма намерение това нещо да се случва, но всяко начало има и край. Плюс това и годините не са малко. А кое ви спира да не го направите до момента? Еми пак тая любов. Ето къде се намираме, аз съм роден на 200 метра по-надолу. Тук ми е минало всичко. Дедо ми, баща ми, аз. Намесвате ли се в работата на треньор Иван Колев? Не. Много се говори за финансовото състояние на българските футболни отбори. Стабилен ли е тима на Славия в финансово отношение? В общи линии да. Въпреки, че сега изпитваме известни затруднения, но те са временни и те се дължат най-вече на това, че предишната година направихме някои неразчетени разходи, най-вече във връзка с строителството на стадиона. Немската фирма много жестоко ни подведе. А при нас парите не падат от небето. Имаме строго определен бюджет, който се спазва. И може би моя е основно грешката, че наруших това нещо в желанието си да се случи нещо много по-хубаво. Рискувах, но се надявам до месец-два нещата да влезнат в нормалните си релси. Вие сте човек, който има много богат опит. Не само в футбола, в бизнеса. Как успяха тези германски инвеститори да ви заблудят и вас? Ами, в България се шири
така да се каже, западния инвеститор, особено като кажеш германци, доверието е много по-голямо. И води ги при премиер, при кмет, при главни архитекти, подписвахме с футболния съюз, с всичко. А просто нещата изглеждаха по техните думи, все още този проект стои на дневен ред и ще се осъществи. Но това е едно, така за мен е мъгливо понятие в момента и не искам да се доверявам. Ами по-скоро трябва да си, нали знаеш за двамата братя и неволята, викали, па накрая хваналите си свършили сами работата. Та и нашата е така в момента. И нищо друго не ни остава, освен да... Сутрин на гладно по една чаша студена. Сутрин на... Не, ние пиеме вече доста време тая вода, ама... Да панеме нивата и по бръздата и... Господин Стефанов, защо все по-рядко виждаме добър футбол по нашите стадиони? Според мен нещата са комплексни. Държавата абдикира от спорта. Тотално. Може да ми се сърди и сегашния премиер, и предишния премиер, и по-предишния, всичките, които дойдоха на власт. Всичките идваха с големите обещания, че ще направят нещо в това отношение. Ако седнем и се замислим съвсем нормално, образованието, спорта и медицината и здравеопазването са свързани по принцип. Имаше едно време, аз поне съм от старата генерация, имаше един девиз масов спорт, здрав народ. Това колкото и да звучи като клише, в това има много истина. Имам внучки, деца, много неща са минали през живота ми, но едно време, да не се стига с тия едно време, преди 20-ти години децата спортуваха и като гледам по другите в Полша, Унгария, Германия, Австрия, има много направени спортни площадки, терени, където имат възможност младите хора да спортуват. При нас това го няма. Сега е на мода да се строят футболни терени и тенис кортове, защото се взима по някой лев. Съгласен съм. Дори и това да бъде цената на масовия спорт. На масовия спорт. Въпреки, че не е това. Едно време имахме училищни първенства, средношколски, мредношколски, какви ли не, но там имаше голям подбор. Сега гледам децата или ходят като извънземни с едни слушалки, стърчат и менинравате по улицата и отвеяни се едно, че не знаят на кой свет са нещо слушат и не се интересуват, или робят в компютрите. Малкото деца, които виждаме тук при нас на терените или другите, дето спортуват, няма ги тези спортове български. Сега някакъв фойверк с волейбола, преди 20-ти години беше с футбола. Няма борба, няма штанги, няма лека атлетика. Толкова от нещата отидоха в историята, че на мен лично просто ми става мъчно. А не е много трудно. Добре, много хора говорят, че трябва да се инвестира в младите, в детско-юношеските школи, обаче като че ли това само остава на думи? Значи, аз ще ви кажа нещо. Като инвестираш в детско-юношеската школа, когато станат децата на 17-18 години, ти трябва да им дадеш шанс и да отидат и в първи отбор. Иначе, ако инвестираш и те станат на 16-17-18 години и ти викаш, абе, вземи го той, ако се развие, па после ще го взема и тем подобни, имаме примери. Виждате Лудогорец, зачихиме детско-юношеска школа, като дет си вика, е сега това решение, дето го взехме на
на изпълкома и то не се спазва. Същото е с Берое. Ама то зависи от вас. Значи, то е подигравка да се пусне един футболист млад 10 минути и след това да го изкарат контузен. Значи, и да се правят на ощипани. Ми веднага нека да вкарат друг на 19 години и 18. Значи, това нещо допусна да се случва едно лице Попов, което е, и държа да подчертая, казва се Борислав Попов, защото има един друг Попов в футболния съюз, който си върши съвестно работата. Но този човек, той и не изкарва хората, които са гласували сега от тази съдебна, какво беше за ЦСКА. Да. Дори и този, който бил гласувал, че може, той е дигнал ръка против. Обаче всичко се замазва. Защо го замазва този човек? Защо Борислав Михайлов го търпи този човек? Ма той изпълком има влияние. Смисъл, казвате на Борислав Михайлов? Значи, трябва да имаме изпълком. Ние не сме имали изпълком близо 3 месеца. И аз ще настоявам пред Михайлов това нещо да се случи. А защо се бави този изпълком? Защо трябва да се реши казусът ЦСКА? Значи казусът ЦСКА е решен. Казусът ЦСКА е решен. Изпълкома няма абсолютно никаква власт за нищо. Абсолютно никаква власт няма изпълкома да реши нищо. Не бива да се прехвърлят от болната глава на здравата тези неща. Защото ако изпълкома сега реши нещата в полза на ЦСКА, това става като снежната топка. Утре друг отбор ще иска, друг отбор и правилата няма да се спазват. А те са точно ясни и категорични. Или отиваш в окръжна група и приключваш с стария клуб, или ако продължаваш, почваш да си плащаш задълженията. Минаваме една друга тема. 100 зрители на матча на България с Азербайджан. Не е ли трагично това за българския футбол? Но то е комично. Трагикомично, мога да кажа. Ами, толкова е. За съжаление, толкова, защото и този треньор, който беше сложен, и той се оказа лека кавалерия. И той се оказа треньор, който му влияят футболните президенти. Треньор марионетка за мен. Меко казано, изобщо не става за национален селекционер. Още когато беше определен за такъв, не само аз, и други хора му казахме, че нямаме шанс да се класираме за европейското. Той направи един приятелски матч в Турция с Румъния, в който аз видях доста състезатели, които при това не бяха получавали шанс да бъдат викани. И една определено добра игра за футболисти, които са събрани вчера заедно. Видях много желание, много хъс, много стръв. И веднага на следващия сбор нямаше нито един от тези момчета. Отново старите муцуни, отново бехме на татуировки, отново ходиме заедно с футболистите на дискотека. 3-4 в главе с Попе Манолов и там Манолев и разни други определят кой да играе. И затова сме на това дередже. Даже много са и 100 човека на матча с Азербайджан. Както разбирам, вие ще настоявате за смяна на Ивайло Петев. Да. Тогава възниква въпроса, кой ще го смени? Моето мнение е, че трябва да бъде специалист отвън. За мен има достатъчно специалисти, които срещу приблизително същото възнаграждение като Петев или Любо Пенев, ще поеме националния отбор. И няма да се навежда пред клубните президенти. Имахме вече един такъв, Лотар Матеос. Лотар Матеос беше много голямо име, но той освен футболните му качества и познания,
предпочиташе и много други, които според мен му изядоха главата. А той където отишъл, нищо не е направил. Не трябва ли да намалим очакванията към играчите от тази отбора и непрекъснато да искаме те да се класират на големи форуми? С оглед на това в какви клубове играят? Значи, аз имам една моя теория, с която не искам да ангажирам никой. И не претендирам, че разбирам и съм футболен специалист. Но ако в клубните отбори даваме повече шанс, сега примерно 10 клуба, едно момче да играе, това значи поне 20-на 20-30 млади футболисти винаги им са в първите отбори и играят. Това, което приехме до година да са двама, това значи, че имаме поне 30-40 момчета до 21 година, които могат да разчитат, поне младежкия селекционер може да разчита, че те ще са винаги играещи в клубовете. Само, извинете, че прекъсвам, само да не се контузват до 10 минути. Това е, значи, това е пак, дето ти казах за това лице Попов. И аз лично съм казал много пъти на Борислав Михайлов и ще му го кажа пак. Ако този човек не се отстрани от футболния съюз, той за мене върши, меко казано, престъпление срещу футбола. Защо все по-рядко български футболисти могат да бъдат трансферирани в средни европейски клубове? Питам ви, защото преди време Славия осигуряваше един приличен бюджет от продажба на играчи, а сега и при вас не е така. Ами какъвто ти е националния отбор, такъв е и шанса да продадеш нещо навън. Не може националният отбор да го бият като тупан. Лудогорец прави някакво добро класиране в Европа, но там участват двама-трима българи, които, меко казано, са пълнеш. Защо футболните клубове не се откажат от чуждите играчи? Или от тези, които поне, да кажем, айде, добре, да се вземат двама-трима футболисти, които наистина да дигнат качеството на футбола и покрай тях младите играчи, за които вие говорите, да се усъвършенстват, да тръгнем по някакъв начин, защото с 7-8-9 чужденци в клуб това няма да се получи. Славия твърдо е решила да върви по този път. Може би просто сме ви прочели мислите. В годините, в които сте президент на Славия, има ли треньор, за когото съжалявате, че си е тръгнал от Овче купел? Да ви кажа честно, с много треньори съм работил добре, но чак да съжалявам не. А футболист? Да. Име? Е. Да не се обидят. Да, не е хубаво. Благой Георгиев е един от любимците ви. Защо беше. Беше ли? Ще да ви питам, защо не уважихте сватбата му в Москва? Следващия въпрос. Вие сте човек с изключително чувство за хумор. Откъде ви хрумват тези бисери? Е, чак бисери... Е, има, даже в интернет има цяла страница. С ваши бисери. Сериозно? Да. Не го знае. Иначе ми от мене по-друго. Да, вече няколко неща. А как приемате да се шегуват с вас? Ми, нормално. Хиляди пъти са ми казали, че съм дебел, плешив или еди, какво си. Нормално е. Защо? Когато се шегуваш, трябва и да приемеш и да... по същия начин да се шегуват. Все пак... Нали, когато е с лоша умисъл или така... Жлъч. Не ми е жлъч, не ми е приятно, ама какво да правиш? Как ви се струва идеята след време Димитър Бърбатов да стане президент на Българския футболен съюз? Значи Митко е много интелигентно момче. Аз съм разговарял няколко пъти с него.
Президента на Футболния съюз трябва да има много качества. Значи, освен да... Първо, според мен не е задължително да бъде футболист. Това е мое мнение. По-скоро би трябвало да бъде един широко спектарен, да се каже, човек, който разбира от футбол, от спорт, да е нати с власт имащите в момента и в бъдеще, да може да издейства, деца вика, повече неща да се случат за доброто на футбола, да не краде задължително. Затова трябва да е богат. Не, той има и богати дет крадат, така че... И това не е гаранция. И това не е гаранция. Но много е важно екипа, с който работиш. Аз много пъти съм казвал на Боби, нали, той разчита на неговите приятели, които са работили в... били са на националния отбор. От Любо Пенев изяде шамарите. Наско, като какъв се явява в изпълком, аз лично не мога да обясна. Данчо е добро момче, ама той се е насочил в политиката. Аз много пъти съм му казал, че единственият човек, който заслужава и трябва да бъде там, е Емил Костадинов. Първо, защото ако не беше Емо, нямаше да има тази 94-та година и всичко, което се случи. Не е крадлив. Да, мълчалив е, но за сметка на това пък е коректен. Така че другите останалите за мене и с тех и без тех нищо няма да се промени. По-скоро би трябвало да има хора, които да помагат, да правят нещо за спорта и най-важното да гледат на футбола не като средство да станат известни, популярни или нещо, да отидат в комисия някъде, еди къде си. А пропуснах. Другия човек, който просто задължително трябва да бъде във Футболния съюз, е Михаил Касабов, защото неговите контакти с немския футболен съюз, с Бекенбауер и други, те безкрайно много са помагали на България и съм убеден, че ще помага и за напред. И в тая връзка, как Димитър Вербатов ще се ориентира, значи, и как ще се нагласи? Ако неговите приятели, тези, с които той е непрекъснато там... Тошко Кючуков, Томаш... А другия... Мирчев. Ако той направи това, което прави Боби в момента, по същия начин, не мисля, че ефектът би бил много... По-скоро би бил същия. Не трябва ли да съжаляваме, че един футболист като Димитър Вербатов се отказа от националния отбор? Категорично да. Той нямаше право това да го направи. Това е мое мнение. И друго нещо... Господин Стефанов, защо най-добрите ни играчи отказват да играят за България? Пример е с Димитър Вербатов, пример е с Матей Казийски. Григор Димитров не дойде на последната среща за Купа Дейвис. И ние нямаме чак толкова много спортисти, че да си позволим лукса най-добрите да ги няма. Еми, да ти кажа честно, може би първите 7 години всеки един човек бележат така... Неговото развитие? Неговото развитие и това как ще се отнася към хората, които са му дали възможност да направи нещо. Матей Казийски е обиден, защото му искат парите. Обиден, защото тук няколко човека хубаво спечели делата. Президент бил Данчо Лазаров. Докато Данчо Лазаров е президент, чакай бе, Ланко, ти си състезател. Като свършиш състезателната дейност, кандидатирай се на следващия конгрес и стани ти президент. Ама примерно Митко Бербатов, заради кой треньор беше някой там?
Не, той е Митко Вербател заради, според мен, се обиди на Речков за това, че когато ги критикуваше трите коня, когато каза, че Митко Братов каза, че само три коня дърпат каляската и Данчо каза, че тези три коня пък не дават максимум от това, което всички очакват. Значи, ако питаш мене, тук Данчо е бил прав. Ти много добре знаеш, че ние с него не сме първи приятели. И аз това, което мисля, му го казвам на него. Но тук, в този случай, мисля, че той имаше основание. Защото ти, ако не поемаш критиките, ми ти утре, като станеш президент на Футболния съюз, еми то... Трябва да се самоубиеш след няколко статии, които ще прочетеш за себе си. Значи, или ще се самоубиеш, или ще взривиш Футболния съюз, защото ще бъдеш несъгласен с това, което казват против тебе. А ако чакаш някой да те гали с перо, няма да стане тая. Нито ти ще бъдеш магиосник, като дойдеш, като станеш президент на Футболния съюз, с магическа пръчка да промениш нещата и утре българския национален отбор да ги носи като бърбърсламка тук отборите по Европа и ние да викаме, Боже, какво се случи, то президент направи чудеса. Няма шанс. Това само Дейвид Копперфилд може да го направи. Последен въпрос. Как ви се струва, ако някой, докато ние с вас си говорим, дойде тук на вратата и почне да рови, да взима купи на Славия, понеже търси нещо? Това е невъзможно. Макар и може да е депутат с имунитет. Значи това е невъзможно. Това е Славия. Сбъркали сте адреса. Еми ето, влиза в надвис. Влиза в... Това е падение за една държава. Аз днеска чух един друг вариант за това нещо. Честно искам да ви кажа, ако е така, както е изложено, би го порицал. Меко казал. Ако... наистина е своеволничал, сигурно да съм го отопал. Обаче, днеска чух друга позиция, не от депутат, от съвсем страничен човек, който е присъствал там. И е казал, че отишъл и седел и е чакал и са инсценирали този скандал. Може вие да сте прав. Значи, аз лично, единственото нещо, което одобрявам при Волен Сидеров, е това, че подкрепя българщината и е с Русия. Това е нещото, което го подкрепям. А това, че прави такива изцепки, не му отива. Разбираш ли? Все пак си депутат. Седнал си на клек шоп, продаваш това, продаваш онова. Там около Витис, ако нещо ти си харесал някоя гадже, дръпни го настрани и прави какво знаеш, ама да правиш циркове не си заслужава. Но чух и друг вариант. Дано този вариант, който съм чул аз, да е точния, защото не ми се иска иначе депутат да се излага по такъв начин. Финал на разговора. Да. Нещо да кажете за финал. Кво ти кажа? Не, че нямам думи, ама... Е, вие ако нямате, аз си тръгваме. Право. Да не звучи като клише, обаче... Иска ми се... поне докато съм още така здрав и прав, да видя, че нещата в тази държава тръгват по един по... по-човешки, по-истински, с по-малко фалш. Иска ми се, е така, като отидем на стадион, да не гледам лумпени и простаци.
спорта с политиката не трябва да се бърка. Трябва наистина хора, дето не са крадливи, да имат шанс да направят нещо за тази държава. Умръзна ми от крадциви, от айдуци. И при политиците, и при тия, дето са по върховете на бизнеса, виждам, че всичко живо отворило и... Зима. И зима. А къде ще ги носи? Зависи каква раници, какъв куфар има. Знаете ли, господин Минев, вашите пари колко са? Знам много добре. Нищо не знаеш. Защо? Тия дет си ги похарчил, те са твоите точно пари. Точно, да, това го знам. Ето, знаеш, че ще завърши с някакъв висер. Не може сега така да стане. Така че... Е, днеска, че те стрелят с гранатомет, утре може да ти се прицелат с една катюша, няма да отървеш. Благодаря ви, господин Стефан. Моля. Все повече деца се запалват по тенис. И причината е една единствена – Григор Димитров. Затова потърсихме човека, който го познава много добре, който е започнал своя спортен път от Русе, а сега е вице-президент на Българската федерация по тенис – Огнян Илиев. Господин Илиев, защо избрахте тениса за ваш спорт? Еми вижте какво, когато аз го избирах тениса, ще ви малко да не се оплащате от информацията, но това беше 60-те години, някъде 65-та-6-та година. Тенис кортовете бяха в нашата махла. В Ялта, в Русе, в Ялта. И ги построиха на местото, където ние играехме футбол. И все пак трябваше да заместим футбола частично с тениса и по този начин ние тръгнахме да играем цялата махла, да играем тенис. На какво ниво бе този спорт в онези години? Тениса в Русе беше на много високо ниво. Тук е място да кажа, че русенския клуб беше на първо място в България във всички възрасти, детско-юношески възрасти, от 12 до 18 години и бяхме най-добрия клуб в България дълги години. С какво превъзхождахте останалите? Еми, първо имахме един много добър треньор, който тази година беше удостоен с званието почетен гражданин на град Русе. Това е нашия треньор, професор Ангел Пенчев, дългогодишен треньор в Русе, след което академична кариера в Национална спортна академия. Той беше нашия треньор, той беше Бати Анчо. И с него, и с спортните деца, които растяха в тази махала, в Ялта, където беше пълно със спортни игрища. И с не на последно място и с цялостната стратегия на Русе, респективно на нашия треньор, който умееше и знаеше да ни правихме международни срещи с Динамо Букурещ. Това беше най-добрият пък клуб в Румъния. Това беше клуба на Илия Настаси, на Йон Цириак. И ние още през това време имахме възможността да ги видим на живо, да ги гледаме тях и да играем с по-малките играчи от Румъния. Вие знаете, че румънската школа е едно от водещите в източния блок и не само в източния блок. Но това се дължат и успехите. Ние имахме и международни състезания, международен опит. И в България не беше лесно. Откъде идва термина русенска школа? Еми, термина русенска школа, пълната хегемония на русенци, както и казах преди малко. Аз си спомням 68-ма година, когато станах шампион за първи път на България. В четворката бяхме трима русенци и имаше един от ЦСКА. Това се случваше и в възрастите под мене, и във възрастите над моята, която беше в случая, който ви говоря.
Бях шампион до 14 години, след това и до 16. Имах възможността да се радвам на успехите ни. Но това беше във всички възрасти. Нямаше играч в нашия клуб, който да не беше шампион. И след това вече в своето професионално развитие, тръгвайки в чужбина или оставайки с другите райони на България, русенците, където работят, оттам идва и тренер русенска школа. Как се озовахте във Варна за първи път? За първи път малко неочаквано беше, когато от военното окръжие ми казаха, че задължително трябва да бъда във Варна, че моите данни са за Варна и никой не знаеше за какво става въпрос. И когато дойдох във Варна в военноморско училище, в школата за пасни офицери ми казаха, че Варненския тенис клуб е подал моите данни и чисто и просто са ме изисквали да бъда играч на мъжки отбор на Черно море. И това беше през 73-та година, когато завърших и средното си образование. Общо, ето вече почваме да се приближаваме към 2015-та. Колко години се състезавахте за Черно море? За Черно море се състезавах 73-76-та. И с това свършва, като състезател, свършва ми състезателния път в Черно море. След това 78-ма година участвахме на Спартакиада към Русе. И вече като механик, който бях в 10-годишна работа по корабите в българско речно плаване и Балкан Турист. Да, защо предпочетахте работата на кораб вместо тази на тенис? Защо на кораб? Това ми е образованието. Завършвам съм техникум по речно корабостроене и корабоплаване. Специалност в Русе. Специалност корабни машини и механизми, двигатели с вътрешно горене. И напълно нормално беше, след като мъжкият тенис не беше все още така да се каже, да купят някой състезател, да отиде да играе някъде. И си почнах да се работи, защото беше и хубава професия, ходиш в чужбина, получаваш много пари, така че въобще не съм се двумил да направя тази крачка. А защо нямаше пари в тениса в тези години? Имаше пари в тениса, в смисъл такъв, че в спортните клубове те държават се грижи за тях, министерството отдаваше пари, дружествата се грижиха, ние бяхме към спортните дружества. Там беше любилните и на успехите във всички видове спорт. Специално ние тенисистите, още като ученици, юноши ученици, аз съм получавал стипендия, която беше равна на половин заплата по това време. Едно 14-годишно момче да получава такава стипендия. И то беше години наред и не само аз получавах тази стипендия, така че имаше пари в спорта, защото държавата се грижи успешно в това направление. След корабите отново във Варна, този път като треньор, непрекъснато тази отсечка Русе-Варна е емблематична за вашия живот. Тази отсечка е първата отсечка в железопътния транспорт. Това е първият влаков път и първият влак, който е пуснат в България, Русе-Варна, така че ако погледнем от тая гледна точка, няма нищо случайно. А след тези години бях в разстояние на 2 години, бях канен от Черноморе, тенис клуб Черноморе, да работя в Варна и ми предлагаха много добри условия, апартамент и разни други екстри, само и само да напусна хубавите туристически кораби и да се върна отново в тениса, защото имаха поглед върху моята работа и през тези години, в които бях като тенисист във Варна, така че този път, за сега, дай Боже, за последно беше тази отсечка
направена. Първата, казвам пак, Русеварна. Когато чуете 2005 година, за какво се сещате? 2005 година, точно преди 10 години, нашия клуб Черноморе или Варна вече, стана, спечели купата на европейски шампиони по тенис за жени. Нашия клуб е спечели много убедително, с един много пъстър, много, много елитен състав от тенисистки, които и в момента играят за България. Това са Цеци Перункова, това са Сесил Каратанчева, русенката Виргиния Трифонова и други. Така че тази година, затова ми напомня, един от най-щастливите мигове в моята професионална кариера. Европейски клубен шампион. Между прочим, това в България са си го позволявали само три вида спорт по един път и се радвам, че едно от тези, една от тая тройка е за нашия клуб. Говорите за победи, за шампиони. Какво стои за толкова купи и медали? Много работа, много хора. Много успехите са свързани с работа с състезателите. Състезателите носят тези купи и медали, а ние треньорите ги учим да побеждават. И колко по-добре сме ги научили, толкова повече купи и медали ще има зад гърба на всеки един треньор, както е в случая. Така че това е един процес, взаимен процес и водещо е желанието и на състезатели, на треньори, на родителите, на тези състезатели да станат един работещ триъгълник и да се получават тези успехи. Не е лесно в никакъв случай в конкурентен спорт като тенис. Григорий Димитров, най-известният ни тенисист и най-добрият, може би, за всички времена, беше ваш състезател. Какви бяха първите впечатления, когато дойде в Черноморе елит? Григор Димитров играеше в нашия клуб. Това беше по тяхно желание, защото ние, нашия клуб, по ангажимента в онези години, в които той вече беше, показваше своите таланти, беше далече от наградните фондове, се нуждаеше да финансово подпомагане. И нашия клуб пое тази благородна цел, осъществихме и в разстояние на 7 години той беше наш състезател. А Григор си е един талант, едно голямо име в световния тенис. И да говорим за него, всичко хубаво, което може да се каже за един състезател, той го притежава. Както в кариерата на всеки един състезател, но лошото е, че в момента това интервю, когато го даваме, имаме малко отстъпление, но аз съм сигурен, че там, където беше, той ще отиде още по-напред. Така че ни цяла България вярваме в неговите успехи, защото той е много талантлив и има много качество. На какво се дължи този спад през 2015 година, след всичко това, което направи през 2014? Като че ли повечето специалисти в това число и вие очаквахте, че той вече ще е в топ-5 на световния тенис? Във всяка спортна кариера има такива спадове. Винаги спадовете могат да бъдат в различните сфери на психологията, на живота, на любовта, ако щете, на финансите, на спортната форма. Някой път не може да ги съчетаеш всички тези неща и когато не успееш. Треньорът е много важен. Емоцията трябва да бъде дозирана. И той е един конгломерат от противоречащи си чувства. И ако не можеш да го овладееш всичко до това нещо и да го направиш в една правилна посока да го вкараш, тогава може да се получат и времени такива сътресения, в каквито той в момента има. Но виждаме, че той си дава сметка за недобрата година, която измина. Виждаме желанието за това да се върне там, където му е място и аз съм сигурен, че това ще се случи. Хубаво ли е до един известен мъж да има и една известна жена? И как
влияе това на кариерите на дадени спортисти? Предполагам, че се сещате за какво питам. Еми, най-добре той би казал, но в общественото пространство сигурно има и плюсове, има и минуси. Да си с една такава най-известната спортистка в света не е лесно, със сигурност. Тя е състезателка със свой манталитет, със свой начин на живот, на мислене. И когато трябва ти да го съединиш с един друг съвсем различен като психология и натурел, може би ще се получат и такива раздели, както 2 години и половина бяха заедно. Аз мисля, че двамата се дадоха по нещо хубаво, което и двамата казват, че се останало за тях. Не е лесно. На въпроса да отговоря, не е лесно. Бяхте 2 години капитан за Купа Дейвис. Кое ви накара да приемете това предизвикателство и кое бе най-трудно за вас на това място? Да откажеш да бъдеш капитан на Купа Дейвис е много трудно, в смисъл такъв, че това е най-високият ранг в треньорството в тениса. Няма нищо по-престижно от това да бъдеш капитан на Купа Дейвис и самото предложение, което идва от федерацията, то е въпрос на чест и се радваш, че ти е било предложено. И веднага, без много да мислиш, знаеш какво ще се случи, знаеш какви ще бъдат трудностите, ви ме питате за трудностите. Еми, то не може да има само хубаво, както и ви съм чула ви да казвате. Купа Дейвис е голяма отговорност. Купа Дейвис е пред очите на цялата нация и победите и загубите са видими и голям отзвук има. Най-трудното е да направиш тези индивидуални играчи, какъвто е нашия спорт, в един отборен момент, за момент да ги направиш отборни играчи, което някой път е трудно, но за радост моя, на мен винаги ми се удало те да бъдат един сплотен колектив, които заедно да помагат за победата, които сме направили с тези момчета, които през годините сме били заедно. Трудно е също да вкарваш млади хора, аз имах щастието да вкарвам много млади играчи и в момента и Григор Димитров, Кузбонов, Кутровски, това са все играчи, които по мое време аз употребих първо лице единствено число, аз ги вкарах и поех отговорността, за да направят първите крачки в отбора на Купа Дейвис. Къде е сега русинския тенис? Темата ще разгледам в перспектива. През последните години русинският тенис не е на това ниво и място, което трябва да присъства в един такъв голям град, в един такъв спорт с традиции в този град. Последните години имаше някакви сътресения, разделение, както в много от спортовете, разделение на един клуб на две. Но аз гледам перспективно на тези неща, защото тук нататък се образува една конкуренция и тенис клуб Русия и тенис клуб Приста. Смятам, че в конкурентна среда ще започнат да работят и да постигат успехи. Именно тази конкуренция ще ги накара да дадат добър резултат. Вице-президентът на Българската федерация по тенис. Какво означава страната ни да е домакин на ATP турнир при мъжете? Това значи признание. Признание за усилията, което Българската федерация по тенис, българското правителство отдават на този спорт. Да бъдеш домакин на такъв голям турнир, където е в топ на мъжката асоциация по тенис. След като ние бяхме проверени, така да го кажа в кавички, от турнира на шампионките 3 години назад, ATP решиха, че могат спокойно, без да се притесняват, България да бъде домакин на един такъв турнир.
И аз се надявам през следващите 5 години ние без проблем да докажем правотата на това решение. Федерер или Джокович? И двамата. Да, съжалявам, но и двамата. Един е като финес, другия е като балканско, хубавото от балканското, защото ние трябва да забравяме, че сме от Балканите. Джокович е един много голям играч, Федерер е много голям, сравнителни степени няма да вложи, защото и двамата са много велики. Какъв човек сте? Леко пълен в момента. Какъв човек? Емоционален, голяма част идеалист, кога става въпрос за спорт, обичаш своята работа, щастливец, че работя това, което обичам, тренерската ми дейност, менеджерската в момента. Аз съм щастлив в това отношение. Баскетболистките на Дунав Русев стартираха участието си в турнира FIBA Eurocup. Какво постигнаха те при гостуването си на Истанбул Юниверсити, ще разберете от репортажа на Ина Виденова. Добър ден, господин Бошков. Вие се завърнахте от пътуване от Турция след матч с Истанбул Юниверсити за Еврокап, където загубихте. Да ни кажете мнението си за матча. Аз не съм доволен, че загубихме, но съм доволен от играта на отбора. В смисъл, че играхме срещу един много силен съперник с доста сериозна селекция. И матча вървеше точка за точка, много спорен, много динамичен матч. И двата отбора играеха добре. Имахме и своите шансове, но не успяхме така и да поведеме в резултата. Мисля, че това беше важен момент. Ако бяхме успели да поведеме в резултата, да пречупиме туркините в собствената им зала. Една от момичетата на Истанбулския университет направи невероятен матч, просто имаше страхотен ден. Това може би се оказа решаващо. А какво не ни достигна да ги поведем? Смятам, че това 8 от 10 шута, когато влезат от тройката на един човек, става едно объркване в отбора, пада мотивацията, разконцентрираш се. За сметка на това ние не бяхме убедителни отдолу под кожа, което е наша слабост. За втори и трети матч вече изпускаме доста чисти ситуации отдолу под кожа. В случая Дженифър Брандън нямаше ден, пропусна изключително чисти положения. Така че това, че един човек игра над своите възможности, пък един човек под своите възможности, се оказа решаващо в този матч. Да, все пак страхотен матч за капитана на отбора, за Ори Костова, за Тина Димитрова, която отново бе на ниво, и за Цуми Шаренкапова. От другите момичета доволен ли сте и върху какво трябва да поработите, за да подобрите играта? Определено трябва да работим повече в защита. Не сме свикнали да играем защитите, които се играят в класните отбори в Европа. Тук нашето първенство липсва такава защита и се сблъскваш с съвсем различни бързини и скорости в игрището в Европа. Това е основното, където имаме потенциал. И другото е, което по-скоро то не се тренира, просто да си вкараш чистите положения отдолу под коша. Става въпрос за по-точно взимане на решения, а не за баскетболни умения. Това са нещата, които от този матч може да вземем като изводи. Отборът на Литекс елиминира Дунав от турнира за купата на България, побеждавайки го с 4-2. Потърсихме за анализ треньорът на гостите Веско Великов. Кое попречи на Дунав да направи изненада срещу Литекс? Не съм си попречихме. Литекс са много по-класния отбор от нас. Видяхте, започнаха с 8 чужденци в състава, в първия став, не напоцениха изобщо. По-голямата класа на техния отбор имат 2-3 футболисти чужденци, които правят разликата в двата отбора. Разликата в класите ли се оказа решаваща русенския клуб да напусне борбата за купата в България? На този момент да.
Какви грешки допуснахте, за да могат домакините да се поздравят с успех? И един отбор играе колкото му позволява противника. Направихме повече грешки от тях и мисля, че заслужено отбора на Лидия продължава напред. Имаше ли притеснения в отбора за това, че ще срещне един от най-добрите отбори в А-група? Сигурно има. Аз като гледах играта на нашите футболисти, даже бяхме повече притеснени от нужното, което не трябва да получава. За този матч може само да спечелим. За съжаление, отпадаме. За мен е безславно. Оптимист ли сте за срещата с Пирин Разлог? Еми, разбира се, аз съм казал преди, ние сме най-добрият отбор в групата, така че не би трябвало да имаме проблеми с Пирин Разлог, напротив, уважение към всеки противник, но мисля, че ние сме по-добрият отбор от тях. Целта пред отбора е ясна, влизане в А-група, ще успеете ли да зарадвате феновете на Дунав? Ще направим всичко възможно, да сме първи, ако не, поне да сме втори, но мисля, че направим всичко да сме първи прилета. Кои са основните ви конкуренти в битката за групата на майсторите? Основните конкуренти са Локомотив Горна Оряховица, Созопол, Поморие и може би Банско. Всички познават името Уейн Руни. Звездата на Манчестър Юнайтед е популярен по целия свят. Кой обаче успя да влезне в дома му и да направи филм за него? И разбира се, да зададе неудобните въпроси. Ето вижте в следващият материал. Всеки футболен фен е чувал името Уейн Руни. Малцина обаче го познават извън светлините на прожекторите. Британската телевизия BBC излучи едночасов филм за него, озаглавен Уейн Руни, човекът зад головете, където в ролята на интервюиращ си изявява големи играч от близкото минало Гари Линекер. Идеята на лентата е да покаже нападателя в една по-различна светлина, далеч от образи, изграден от пресата на острова през годините. В проекта се проследява израстването на едно обикновено момче от Ливърпул до национален герой. Титла, която заслужи след подобряването на рекорда на легендарния сър Боби Чарлтън за най-много отбелязани голове в историята на националния тим на Англия. Именно това постижение тръгва идеята за направата на филма. Миналата седмица Руни навърши 30 години. В момента той е най-голямата звезда в английския футбол, капитан на Манчестър Юнайтед, за който е спечелил 12 големи трофея, в това число и Шампионската лига. През 2004 червените дяволи плащат на Евертън 25 милиона и 600 хиляди паунда, рекордна сума за футболист на 18 години. Изпълнителният продуцент на филма Тони Пастър споделя, че е невъзможно да не обикнеш Уейн в мига, в който го опознаеш. Пастър работи в тази сфера вече 20 години. Казва, че за този период връзката между играчите и журналистите станала много сложна, като единственият вариант да вземеш интервю от големите звезди е да получиш разрешение от клуба да ги снимаш на тренировъчната база. По този начин обаче се получава сериозна дистанция между спортисти и феновете. В този филм не става въпрос за футбол, а за човешка история и Пастър се надява, че постъпката на Уейн Руни ще накара и други футболни звезди да се разкрият пред почитателите си. Първоначално Руни е категоричен, че не желая екипа да навлиза в неговото лично пространство, но след първото интервю, проведено на Олд Трафорд, следва неочакван обрат. Уейн се отпуска и след театъра на мечтите води екипа в родния си град Ливърпул, където посочва киното, в което за първи път е излязъл на среща със своята бъдеща съпруга Колин, разказва за началните си стъпки във футбола и разбира се за Евертън, отборът, който подкрепя като момче. Руни показва, че въпреки милионите, които печели всяка година, не е забравил откъде е тръгнал. Това потвърждава думите му. Може да живееш в голяма къща, да караш страхотни коли, но аз съм от тук. Това място ме е направило човек. Майката на Руни твърди, че синът и не е имал проблеми с училището, но още от дете за него приоритет е бил футбола. Често е започвал тренировки на близкото игрище от 6:30 сутринта. Първият му гол с екипа на Евертън е срещу Арсенал. Тогава е 2-16 годишен и според законите няма право да отпразнува успеха в клуб заедно с отборниците си. Вместо това избира да отбележи голямото събитие, изигравайки още един матч, този път с съучениците си. Уейн решава напълно да се открие пред почитателите си. Така снимките продължават в дома му сред най-скъпите му хора, съпругата Колин, която очаква третото им дете и двете момчета Кай и Клей. Футболната съпруга се държи изключително любезно и дори е направила домашни сандвичи за екипа. В къщата на фамилия Руни, оценена на 5 милиона паунда, Уейн държи на видно място китари, подписани лично от Пол Маккартни и Ноел Галахър.
Децата пък често разглеждат колекцията на звездата от футболни екипи на играчи, срещу които Уейн се изправил през годините. Оказва се, че Руни е романтичен. Въпреки че предлага брак на Колин не на някое красиво място, а на бензиностанция, той често е писал любовна поезия. Уейн обаче е категоричен, че той е лидер само на терена. В дума им, босът е Колин. Цяло съзвездие от големи футболисти застават пред камерата, за да разкаже за своя необикновен приятел. Сред тях са Кристиано Роналдо, Дейвид Бекъм, Стивън Джерард, Франк Лампард, Райан Гикс, Гари Невил и Златан Ибрахимович. Най-впечатляващи са думите на шведския голмайстор, известен с това, че никога не спестява истината. Когато Кристиано Роналдо бе в Юнайтед, Уейн вършеше цялата работа, но именно Роналдо обираше лаврите, защото бележеше голове. Кристиано пък се надява един ден съдбата отново да го събере в един отбор с забележителния Уейн Руни. Това бе всичко за днес. Разделяме се с пожелание за приятна вечер. Останете с програмата на TVN. Подкрепата на Rovitex, част от MKM Group.